Браточките! Ко? Що? Къде? Как? Какво? Аха. Ще се разберем. Аз съм Веном и идвам тук. Сега ще ти кажа, че ти си послух. Аз съм Веном и пея много яко, защото всяка сутрин нямаш кисело мляко. Аз съм Веном и идвам тук. Сега ще ти кажа, че ти си послух. Аз съм Веном и пея много яко, защото всяка сутрин нямаш кисело мляко. Аз съм Веном, къде си по антената, търси Wi-Fi за гарената. След това отива на сцената, без зубата, студената, зуба с зубата в хралупата. Пената братичка е голяма, държи се като мишене, като мадама. Пеята е голяма от класа, отвърти от когато на тази YouTube класа. По цял ден компютъра разпитва, ай вече бъде се с песните допитва. Винаги се оказа победител и може да се каже, че незабелен е дарител. Той е от моите ютубери любими, точно за него са посветени тези рими.